Здравейте на всички, аз съм Лина, а това е Кари. За много години първо на всички и знам, че отдавна не съм снимала видеоклип, но някак си бях изгубила вдъхновението си. За тези от вас, които не знаят, имах гости за солиден период от време през 2020. После вкъщи изкарахме и ние COVID-19, бяхме под карантина. В общи линии 2020 приключи и се надявам повече никога да не се случва. Мисля, че всички ще запомним тази година. Както и да е, бях се изгубила за известен период от време вдъхновението, но наскоро Ру от Welcome to My Mind направи един таг, нова година, и когато правя тагове съм забелязала, че вдъхновението ми се връща. Така че реших да го направя, този таг е идеален, стимулиращ за новата година и направо започвам. Колко книги смяташ да прочетеш през 2021 година? И тази година пак съм си сложила същата бройка като предишната, макар че предишната година пак не я достигнах и по-предишната. Какво да се прави, но един ден ще ги достигна все пак. 50 книги съм си сложила. Кои 5 книги не можа да прочетеш през 2020 година и ще приоритизираш през 2021 година? Добре, сега, тук е малко сложно, защото имам доста книги, които искам да прочета през тази година. Първо, едно, че искам да приключа всички поредици, които съм започнала. Това ми е най-основният приоритет, като стане дума за книги. Но ако трябва да бъда конкретна, искам да прочета Заклинания за светлина, последната, третата книга от поредицата Четирите цвета на магията. Харесвам тази поредица, харесвам историята, харесвам сюжета, обожавам Лайла, така че вече е време наистина да я приключа. Искам да прочета Седемте смърти на Ивелин Харткасъл. Опитвам се все да я произнасям Ивелин, защото не е Евелин Хюго. Искам най-накрая да подхвана Тъмните му материи. Омнибус. Искам да прочета и Институтът на Стивън Кинг. Лера ми е подари миналата година за Коледа, така че трябва да я подхвана и нея. От кой жанр искаш да прочетеш повече? Искам да прочета определено повече от научната фантастика. Това е любимия ми жанр и направо е срамно, че не чета повече от него. През последните няколко години имам чувство, че съм го пренебрегнала. Разбира се, миналата година прочетох и Лумине, която безспорно е една от любимите ми книги за 2020, които съм прочела, но сякаш наистина не чета достатъчно от този жанр, а е странно, защото когато аз бях тинейджър, това беше основният жанр, който четях. Просто беше доминиращ в библиотеката на биологичния ми баща и наистина четях доста от него. Три цели, които не се отнасят към книгите. Няма да ви кажа три, ще ви кажа една. Защо? Защото съм забелязала, че винаги когато споделям плановете и целите си в началото на годината, съдбата ми изиграва много лоша шега. Направих го през 2019 и какво се случи? Съкратихме точно в началото на януари и аз трябваше да се търся нова работа. За капак и бившите ми работодатели ми измамиха с пари. 2020-та пак имах планове. Сподели ги и какво се случи? Случи се COVID-19, 4 месечното гостуване на сестра ми, зет на трите ми племеника и тяхното голямо куче, не че се оплаквам, не че не ги обичам. Просто обаче в един момент моите нужди и желания останаха на заден план. И така нататък, и така нататък, и така нататък. Затова няма да ви кажа три, ще ви кажа само една, така че се задоволете с нея. Миналата година наблегнах доста на креативността си, не толкова колкото ми се искаше, но до известна степен се справих сравнително доста добре. И тази година, как да кажа, искам да еволюирам в това отношение. Миналата година открих, че съм доста чебърста с пръстчетата си и задобрях в плетенето. Нека да ви дам близък кадър, за да го видите. Това е Амигуруми, снежен човек. И мисля, че се получи доста добре, особено като за първа Амигуруми играчка. Това е една от основните ми цели, да наблегна повече на плетенето, на две куки и на една кука. Мисля, че справям добре и с двете. Тези се плетат на една кука, само да отбележа. Коя книга имаш от векове и вече е време да я прочетеш? Коя ли не? Но това, което в момента ми идва на ум, е Престъпление и наказание. Мисля, че имам от доста време. Бях я купила от една книжарничка тук на Старо в Бургас, така че да, мисля, че и е време да я подхвана. Дума на 2021 година. При мене това ще е постоянство. Имам лошия навик да отлагам нещата, особено ако нещо друго се появи и трябва да бъде свършено по-бързо. Другото остава на заден план, аз го забравям. И така, затова за 2021 година съм си избрала думата постоянство. Искам да съм по-постоянна, искам да съм редовна, не искам да отлагам работите, така че това ще е моята дума за тази година. Тагва Марти от Library of Souls и Стан от Stan's Bookish Universe. И това беше целият видеоклип за днес. Кари и аз ви желаем приятно четене и с вас ще се видим в следващия видеоклип. Чао! Защото се убеждавам, че всеки път, когато споделям плановете или целите си, това беше баба ми, обича да носи храна и после ми казва, че има нужда да сваля килограми.
Донесла е пилешко и Кари обича пилешко. Няма да стане. Няма да получи пилешко. Не.